научила съм на разно време. Че има друга граза, така на рукомето, атлетици. То съм главно било век първа, така да той е някой мой спарт. То ми пиява и съм въобще рукометън, така да ове години съм и озвоничила това. Гимназията и пък спрема на заданията, школуването е с факултет и така да най-били пролазим с гимназия. Планирам да пишем дефектологи, отсек, самоторички, коремече.